човекът има такова вътрешно настроение да търси мистичното, да търси чудеса. Като по чудеса много често разбира нещо грандиозно, нещо внушително, нещо, което да го разтресе изотвътре. Но ето, в това наше нездраво търсене на чудеса, ние много често, обични мои, пропускаме да видим наистина чудесата около нас. Всекидневните чудеса около нас. Ето ви, например, едно чудо, в което всички вие сте участвали, и ние, свещенство. Кое чудо? Чудото на събуждането за новия ден, защото денят не е едно умиране, макар че човек диша, макар че кръвта се движи в тялото, но сънят, казват отците на църквата, и като смърт. Защото около тебе, около спящия, продължава нощния живот. Но спящия е като мъртъв. А и може наистина да бъде като мъртъв, ако Господ в сън вземе душата. Ето защо сутрешното събуждане е равно възкресение. Възкресение за новия ден, който Бог ни е дарил. И това възкресение е малко, което става всяка сутрин за нас, всъщност трябва да бъде като това голямо и славно велико възкресение Христово, което промени света, което промени онези, които повярват в Христа, което донесе радост на света. Радост на света. Така и нашите малки възкресения всяка сутрин трябва да бъдат възкресения, променящи ни. Но те могат да бъдат променящи само ако ние сме вярващи в истинския Бог, Христос, възкресен от мъртвите. Само ние ако знаем, че това събуждане е да ни се даде възможност в този нов ден, който сме възкръснали, да сторим дела достойни за християни, дела достойни за това да влезем в Царството Божие. Второ чудо. И това е човек като нас. Близки, приятел. Човек до нас, който много често пренебрегваме от егоизма си. И още ред много такива чудеса могат да бъдат изборени. За да стигнем до едно особено голямо чудо. Едно голямо чудо, което извършиха 12 обикновени мъже.
тези, които са изписани на иконата пред вас. Да не сте апостоли. Защото, кажете ми, обичате мои, не е ли чудо това? Пак ще повторя. 12 обикновени мъже, от тях 4 прости, хайде ще кажа, не неграмотни, но полуграмотни рибари. Един митър, т.е. един митничар, и още не консина. Да разнесат по целия свят благата вест на Христа. И на тази блага вест да се гради църквата Христова тук на земята за нашето спасение, като лечебница на душите ни. Чудо е това, защото днес ние, пък и тогава така е било. Колко усилия, колко средства влагаме в това да отидат да кажем нашите деца да учат в Оксфорд или в Йейл или къде ли не, че да могат след това да изградят блестяща кариера. Стоите само до тяхното живеене много често. А ето, Господ мина по брега на Галилейско море. Най-напред тези 4, пак ще кажа, прости рибари, Андрей, Петър, Яков и Йоан, които кърпеха мрежите си. Значи били не само обикновени и просто, но били и бедни само по себе си, защото кърпени мрежите си. Поправили мрежите, за да могат да ги използват отново. Мина и им каза: оставете тези мрежи и отте след мене. И аз ще направя ловци на човеци. И ето тези мъже хвърлиха великата мрежа на Евангелското благовестие и уловиха света. Уловиха света. Не просто 100, 200, 1000 риби, а целият свят уловиха в тези чудни мрежи. Ето го чудото, обичате мои брати и сестри, на което ние сме свидетели. 2000 години Църквата Христова стои несъкрушима срещу всички козни на лукавия да я събори. 2000 години. И ще устои, защото Господ така ни е обещал. И портите адови няма да й наделеят. Но как Господ обеща това? Когато попита светия апостол Петър, преди дори още този да стане апостол от Христов, Вие, обърна се към апостолите си, към своите ученици и каза: вие за кого мислите? И светия апостол Петър отговори: ти си Христос, Синът на живия Бог. Тоест, ти си обещаният Месия, помазаникът Господен, ти си Синът на живия Бог. И тогава Господ каза: на този камък, на това, което ти изповяда за мене, ще заградя църквата си и портите адови няма да й наделеят. С една дума, обичате мои брати и сестри, силата ни идва не просто от вярата, защото и бесовете вярата треперят, а идва от вярата ни в Господа Иисуса Христа и само в Него, като един единствен
истински наш Бог. Второто лице на Святата Троица, която е Бог Отец, Бог Син и Бог Дух Свети. Троица, неразделна и неразлъчна, обединена в едно име. Бог е любов, който изрази светия апостол Йоан Богослов. Общуваме с хората, ние свещениците. Дори по улиците срещаме хора и всичките ни казват: и ние вярваме, Отче, ние сме християни. Но като ги погледна, те натъжавам, защото тяхната вяра не е вярата на стия апостол Петър. Тяхната вяра е празна, суетна вяра. Защото християнинът има награден кръст, а не червен конец. Християнинът има, може да носи Богородица, а не синьова нищо. Християнинът се събужда сутрин и започва своя ден с молитва, а не с хороскоп. Християнинът ляга вечер с молитва, а не с Слави Трифонов. И мога да продължа тази връзка още дълго, но ще бъде още по-тъжно. Затова обичам, мои брати и сестри, следвайте чудото на 12 апостоли. Вярвайте и изповядвайте Христа като тях. Имайте тяхната вяра. Защото тяхната вяра обърна света.